Уважаема публика в Арена София, уважаеми телевизионни зрители, предстои битка за световната титла на универсалната боксова организация в полусредна категория. 12 рунда по 3 минути. Аз вярвам, че след края на тази среща титлата ще остане в България. Има ли други, които вярват? Има ли други, които вярват? Нека посрещнем бойците, които ще се сблъскат на ринга в синият ъгъл. Вашите аплодисменти за Санди Месуд! Look, I be riding through my old hood, but I'm in my new whip. Same old attitude, but I'm on that new shit. They say they gon' ride me, see me never do shit, cause they know that's the reason they gon' end up on the news clip. Audemars on my wrist, bust down. We popping bottles like I scored a winning touchdown. Remember me dead broke, look at me up now. I run my city from South Philly back to uptown. Thank God all these bottles I pop, all this paper I've been getting, all these models I pop. I done sold 100,000 for my album got dropped, and I'm only 23. I'm the shit now. Look at me, look at me. I'm a boss like my nigga Rose. Hey, shorty asked me for a check, I told that bitch like no way, 'cause I made it from the bottom, it was never no way, and I never had a job, you know I had to sell. Yeah, yeah. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. I call the shots. Call the shots. I'm with the murder team. Murder team. Call the cops. Дами и господа, предстои да видим и неговият противник. Дами и господа, посрещаме на ринга Йосиф Панов! Yeah, let's do some maths. Me plus the beat equals bang. Light it up and they all like damn. Turn haters all into fans. Yeah, no gang, got my friends and I got my fam. London, Venice, Amsterdam, see me fly wherever I am. They don't wanna admit, I'm making a living on something they quit. I'm quick with the flow, go gave me the gift. I'm swift like Swish, it is what it is. Moving like lickety-split, I'm fidgety, ADHD like an itch. It really ain't simple like flicking a switch. I made it my mission to live with this glitch. Hit them with a flow like boom, bam. Hit up and I go like ooh, damn. Sticking with it, I ain't gonna quit it. Gonna take them out like who's that? We ain't ever gonna lose now. Nothing left for us to prove now. Sticking with it, I ain't gonna quit it. Gonna take them out like boom, pow. Дами и господа, в синият ъгъл, на 37 години от Франция, с треньор Йохан Хове, 17 победи, 6 равни и 0 загуби в досието си, носител на Интерконтиненталната купа на WBA, Санди Месуд The Lionheart! В червеният ъгъл, на 27 години, от Плевен, треньор Александър Владимиров, с 24 победи, 11 от които с нокаут, 7-кратен републикански шампион при юноши и с трето място от Европейско първенство, моля посрещнете Йосиф Панов!
Пепеляката! Уважаеми дами и господа, преди да започне тази битка, моля, нека станем прави за химновете на двете държави. Първо е химнът на Франция. Дами и господа, преди да чуем българския химн, искам да поканя на ринга господин Любен Джубрилов от Max Fight и господин Краси Инински. Заповядайте при мен на ринга. Дами и господа, Любен Джубрилов и господин Краси Инински са на ринга, за да представят колана, който ще бъде оспорван тази вечер. Сега е време да чуем българският химн. Рефер на ринга на тази среща ще бъде господин Лазар Джурджич от Сърбия, а супервайзър на битката Евгения Петрова. Уважаеми зрители, дойде момента, който всички очаквахме. Сблъсъкът за световната титла на UBO започва сега. Ще може ли тази вечер да стане още по-специална за всички нас, за всички български фенове? Ще може ли да прибави Йосиф Панов най-ценното отличие в професионалната си кариера до този момент? Начало на срещата. Потенциални 12 рунда.
за световната титла. Малко напрегнати се и двамата, съвсем обяснимо е това, преди факта, че срещата е натоварена с такава сериозна отговорност, с такава стойност. Беше категоричен в очакванията си преди началото на битката. Йосиф Панов пред нашия екип сподели, че очаква да се справи достатъчно добре, за да е безупречен шампион, за да не поставя никой вече под въпрос неговата класа, неговите умения. Дали сте успели да го направи по този мечтан начин? Има подкрепата на цялото си семейство, на цялата фамилия. Аз също и вярвам на всеки един от зрителите в залата и пред телевизионните екрани. Санди Месел беше много рязък. Казвам си партнерите. Добре, так сега на Йосиф Панов с дясната ръка. Беше много категоричен в това, че излиза за нокаут. Тялото на Йосиф Панов. Напрежението е огромно. Опитва се с залъгващи движения с лявата ръка и Йосиф Панов да разсея Санди Месуд. Комбинация в главата на Месуд. Тясно куше и я завърши. Сега пробва да отклони вниманието на съперника си и Санди Месуд. Блъскват се двамата. Трябва да бъдат внимателни при тези моменти. Евентуално да не се наранят, да не сблъскат главите си. Тежък удар в тялото за Йосиф Панов. Отговаря с ляво круше Санди Месуд. Интересна акция на Месуд. От много далече дистанция опита. Атаката. А Йосиф Панов. Супер преценен в тази своя комбинация. Ляв прав от Санди Месуд. Тръгва в атака Йосиф Панов. С десен прав приключва и тази поредица от попадения за Йосиф Панов. Тук някъде, да, приключва рунда. Интересен първи рунд. С поделено надмощие в дадени моменти, но като цяло с превъзходство за Йосиф Панов. Не защото сме българи, не защото тогава вечерта е на българска територия. А това е равносметката. Към повече спокойствие зове сега треньора на Йосиф Панов. Ето някои от комбинациите. Винаги когато получи удар, Йосиф Панов връща. Ако не един, то два дори в голяма част от случаите. В същото време засилва дясната ръка със своята лява. Получаваше къмшичен ефект. И много по-сериозна сила, разбира се, на импакта на сблъсъка на ръкавицата с лицето. И трябва да се изправи вече Йосиф и да се връща към екшена. Начало на втори рунд. Интересно сложен е Санди Месуд. Странна стройка на тялото си и начин, по който използва ръцете, също е доста разнообразен и непредсказуем. Това го прави адски опасен при тези комбинации, но с десния прав на Йосиф Панов няма шанс да се справи по такъв начин. Се хвана Йосиф Панов на залъгващите движения на Санди Месуд. Въпреки, че в някои от тези ситуации няма размени на удари, се случват доста неща. Двамата най-вече се опитват да осъзнаят играта един на друг. Както пробият защитата на съперника, завърта се Санди Месуд срещу Йосиф Панов. И сега ще го посрещне.
не му дава да диша обаче. Йосиф Панов с лявото куше спря неговия ход. Ето сега получи удар, но върна два. Интересно, че преценили се от щаба на Йосиф Панов. Вероятно, че поредните удари с лявата ръка на Йосиф не са подходящи за този съперник. Знаете, че той обича да използва двоен, понякога троен дори ляв. Не само за увеличаване, за поддържане на дистанцията, а също така и за подготовка за мощния десен. Лява куша сега в главата на Санди Месаут. Тига ръцете. И колко по-сериозен е разкрача, който използва Йосиф Панов. Опитва се максимално бързо да покрие дистанцията. Тук беше намерен от десен прав. Стъпи напред Йосиф, точно когато Санди Месаут вече беше вдигнал ръката. Ляво куше в главата на Йосиф Панов. По-малко от минута до края на втория рунд. С ляв прав атакува Месаут. Редува ударите в тялото с такива в главата. Беше предупреден Йосиф за това изгърпване на Санди Месаут към себе си. Получи още един десен в лицето си Йосиф Панов. Хваща в крачка Санди Месаут всеки път, когато Йосиф Панов тръгне към него. Изглежда се една идея по-лесно за Йосиф в първия рунд да достига до опонента си. Сега ми се струва, че Санди Месаут напипа ритъма на Панов. Много важни и много съществени ще бъдат сега инструкциите към Йосиф Панов. Играй с него, влизай в размени, но влизай първи, излизай последен. Това чета по указанията на треньора. Близо са до мен, но в залата е доста шумно. Играй, забавлявай с това, което правиш. Искам да видя, че се наслаждаваш на това, което правиш. Това още добавя треньора на Йосиф Панов. Докато ние наблюдаваме някои от избраните моменти в този втори рунд. Сега последната инструкция беше казана буквално на ухо на Йосиф Панов. Нещо е забелязал неговия треньор. Тръгва в атака Йосиф Панов. Вече не е прибран. Не е дефанзивен, напротив, ще се опита да се раздаде. Дясно куше е мощно попадение в главата на Санди Месаут. Симулира тук Месаут, че е хваната ръката му. Не беше точно така. Повторенията ще покажат това. Месаут постави ръката си и я задържа максимално дълго, за да може в клинча да вкара един удар на Йосиф Панов. Тези всички малки нечисти действия с натрупване и в течение на 12 рунда могат сериозно да натъжат. Ляв прав в лицето на Йосиф Панов. Ето го този двоен ляв, след това и тесния, който обича да използва Йосиф Панов. Замахва във въздуха Санди Месаут. Размина се сериозно с това дясно куше. Обхвата на ударите на Санди Месаут е по-сериозен, което на този етап ми се струва, че затруднява поведението на ринга на Йосиф Панов, въпреки че лявото куше беше доста добро в случая. Заради дясната ръка Йосиф Панов в случая не успя да завърши добре с нея. Но вече знае, че и тази комбинация, за тази комбинация му трябва още поне половин стъпка напред.
тръска тотал, главата на спарника си Йосиф Панов. С последното куше сега може да удари в тялото на Санди Меселут. Не спира да се движи и Санди Меселут. Това не позволява на Йосиф Панов да се приближи бързо и близо до него. И двамата осъзнават колко сериозен е залогът в тази среща. Това ги прави в някои от ситуациите една идея по-предпазливи. Ляв прав в главата на Йосиф Панов. Лявото круше се размина, но пък имаше контакт с горната част от главата на Панов. Мощно ляво круше забива Панов за края на този рунд. И ще се насочи към ъгъла си. Ако продължават двамата в такова темпо, играта през всичките 12 рунда просто ще бъде невероятно да завършат по такъв начин, по който са стартирали, тъй като виждате, че няма пауза, няма почивка, няма хващания, няма клинчове. През цялото време говорим за игра, говорим за бокс. Ето една от комбинациите на Йосиф Панов. Предимно с крошета тук след сигнал брейк. Продължи атаката си Санди Меселут. Време е за началото на четвъртия рунд. Борислав Велев, виждаме, че излезе там, за да подкрепя Йосиф Панов. Двамата проверяха част от подготовката си заедно. Имаха съвместни спаринги. Тесен в главата на Йосиф Панов. Отговаря с двоен ляв Панов. В част от случаите печели надиграването за стъпването от външната страна при нанасяне на удари Санди Меселут. Нещо, което трябва да му се признае. Беше предупреден сега Йосиф за натискането на главата на сперника надолу. Дясно куше в главата на Йосиф Панов. Прав. Усети го Санди Меселут. Беше подразнен. Дясно куше, след това и ляво в главата на Санди Меселут. Бие крушетата от много високо Санди Меселут и накрая ги засича. Отново получава се къмшичен ефект. Добре се измъкна тук от левите прави на сперника си Санди Меселут, но след това беше атакуван в тялото. Подкрепят публиката за Йосиф Панов. Ляв прав. Тесен прав. В момент обаче, в който Санди Меселут вече отстъпваше на страни и ляво круше, убийствено попадение, изпадна гумата от главата, от устата на Санди Меселут. Ще видите на повторение как се завъртя главата му на една страна. Спокойно, нищо не е станало, каза треньора на Йосиф. Размина се с лявото куше. Добър ескиваш на Санди Меселут в точен момент. Ляв прав обаче след това попада в целта. Ляво куше. Започна да плюе кръв вече Санди Меселут. Попадението е било доста тежко. Ляво куше. Още един точен удар за Йосиф Панов. Не мисля, че в случая имаше натискане, както показа арбитъра.
не спира да се движи Йосиф Панов, апрекът в тялото на Санди Месаут. Десет секунди до края на четвъртия рунд, избегна сега добре Йосиф Панов атаката на съперника си. И тук някъде свършва рунда. Искам да отвориш малко атаката и след десните да виждам ляво круше. Това казва треньора на Йосиф Панов. Да сменя нивата, да атакува първо тялото на съперника с дясната ръка, след това главата с лявата. Знае какво говори наставника на Йосиф Панов. Самият той достигна висините, световните и европейските в своята професионална кариера. Диема Екстра. Думът на големия спорт. Ето го това попадение. Видяхте на повторение. Брутален удар в главата на Санди Месаут. Нека продължава да се усмихва Санди Месаут, да получи още 2-3 такива удара, пък нека се усмихва. Начало на рунд номер 5. Ляво куше в главата на Санди Месаут, който отвръща с десен прав. След това пробва да пасира и ляво куше, само че не му се получи. Вече няма се и достатъчно пост за работа. Десен прав в главата на Санди Месаут. Ляв прав. Размина се с втория след това ляв прав Йосиф Панов, тъй като вече беше направил една крачка в страни Санди Месаут. Може да напъркът в тялото на Месаут. Без притеснителен момент за Йосиф Панов, но и без точно попадение в тази размяна. Изчака момента си Йосиф Панов. Не спира да рови напред с тясната ръка Санди Месаут, за да спира набезите на Йосиф Панов към себе си. Те се прав за Панов. Замахна просто с дясната ръка Санди Месаут. Дясното куше попадна в целта, макар и не на 100%. Сега дясно куше и в тялото. Истинска война се спретнаха двамата. Просто не спират и за секунда. Можете ли да повярвате, че това е петия рунд, а темпото продължава да е все същото, така както стартираха. На изключително високи обороти. Тук вече е кондицията. Ще започне да си казва думата. Представете си как ще изглеждат в 7, 8, 9, 10, 11 и разбира се последния рунд. 12-та заключителна част, ако се стигне до нея. Подение с дясната ръка за Санди Месаут. Ето ги тези. Дори не са и точно тесни прави. По-скоро разконцентриране, разваляне на темпото, рушене на това, което гради Йосиф Панов в своята игра. Ляво куше в главата на Санди Месаут, който показва сякаш, че нищо не се е случило. Двоен ляв. Ето го този двоен ляв на Йосиф Панов. Не достигна дистанцията тук на Санди Месаут, за да пасира по-значителен, по-съществен удар в целта. Искам да видя един хубав десен, каза треньора на Йосиф Панов. Не е лошо да се да вървиш нагоре по тялото, да атакуваш брез торса към главата.
искам да го работиш, искам да играеш и да не спираш. Това казва треньора на Йосиф Панов, докато ние наблюдаваме някои от ключовите моменти от петия рунд. Ето ви тези продължителни комбинации на Йосиф Панов, на които всички се надяват. Виждате и вълнението измежду представителите на публиката. Ето е пак тази подкрепа за Йосиф Панов. Начало на шести рунд. Десен прав от Йосиф Панов. Хвана в крачка съперника си Панов. Ето как левия, който поставя на пътя на Санди Месаут, всъщност може да се превърне и в оръжие за Йосиф. Двойния ляв, след това атака с дясната ръка. Една от запазените марки на Йосиф Панов. Лявото ще е в главата на Санди Месаут. Продължава с ляво куше да пробва да атакува Санди Месаут. Неуспешни са неговите акции. Сблъскаха се тук двамата, нещо, което трябва да бъдат много внимателни. Опита се да регистрира абсолютно всяко едно действие на съперника си Йосиф Панов. Следи, гледа го право в очите. Следи всяко негово малко движение, неспортсменско поведение на Санди Месаут. Това изблъскване на Йосиф Панов. Ляв прав в лицето на Йосиф Панов. Атака в тялото на Йосиф Панов отново с лявата ръка на Санди Месаут. Йосиф сега се прибира в защита. Нямаше продължение на тази акция. Тесен прав и след това ляв в тялото на Йосиф Панов. Зачестиха тези попадения на Санди Месаут. Реши Йосиф Панов, че ще приложи към себе си опонента и просто ще изпробва силата на лявото си куше. Сега пробва и десния прав. Въпреки физиономията, която направи Санди Месаут, главата му беше отместена назад с 15 см. Още веднъж обаче е контакт с тялото на Йосиф Панов. Интересно, че вървят атаките на Санди Месаут отгоре надолу. Няма покачване по тялото, както сега направи Йосиф Панов. А точно обратното. Последна акция, може би. Лява куше в главата на Санди Месаут, като за финална рунда. Удари, няколко удара след гонга. Арбитъра трябваше да се намеси доста по-рано. Изключително реномиран съдия, въпреки това, не навременна намеса на рефера. Чу се съвсем ясно сигнала. А Санди Месаут продължи да вкарва удари. Реши Йосиф, че и той ще отвърне със същото и вкара едно ляво куше. Действие ми се струва, че призовава треньора на Йосиф Панов при размените и за по-продължителни комбинации, не за единични удари. Хвана няколко пъти в крачка Санди Месаут Йосиф Панов, но по-скоро изглежда се като плод на случайни действия. Начало на рунд номер 7. Замахна за дясно куше Санди Месаут, неуспешна беше акцията му. Вместо това, ляв прав в целта за Йосиф.
кой знае колко разменни започнаха, може би да се поуморяват двамата, да използват всеки един такъв момент, за да поемат въздух и да възстановят малко. Размина с левия прекът Йосиф Панов. Сега влиза на размяна смело с крошета. Десен, брутален десен в главата на Санди Месаут. Още един от Йосиф Панов. Това ли е момента на Йосиф? Получава пръкът Йосиф Панов, но преди това вкараните два удара бяха изключителни от него. Таймингът му беше безупречен. Ляв прав сега. Централно в лицето Йосиф Панов през гарда. Десен на пъркът в тялото остана, обаче след това на място Йосиф Панов и получава ляво коше. Още едно ляво коше. Десен прав. Добър ескивач на Йосиф Панов. Имаше сигнал стоп. Действително, тук имаше сигнал стоп. Лява коша, десен прав от Йосиф Панов. Десен прав срещу дясно коше в случая. Десния прав беше за Масуд. Лява коша от Йосиф Панов. Преминава след това в защита. Започнаха да стават много тежки попаданията на Йосиф Панов. В същото време просто го връхлита Санди Месаут, без да има ясна представа какво точно иска да постигне. Просто се хвърля срещу Йосиф Панов. С надежда някои от тези моменти да предизвика кървене, както сега от носа, от дясната ноздра на Йосиф Панов. Ляво коше в главата на Санди Месаут. Броени секунди. До края на рунда. Дясно коше за Йосиф Панов. Десен обаче и за Санди Месаут, който продължава да удря след сигнала, след гонга. Адски неспортсменско поведение от Санди Месаут. Да, има кръв по носа на Йосиф Панов. Беше намерен много добре централно от единия прав на Санди Месаут. Евгений Василев със сигурност ще се погрижи и сега кървенето да спре максимално бързо. Разполага се с най-качествените материали, а освен това е и най-опитният ни кътмен, който имаме в България. Всичко се случва с причина. И победите. И загубите. И всичко е готово за началото на 8-ми рунд. Йосиф Панов срещу Санди Месаут. Спор за световната титла на UBO. Разбира се, че от тук нататък до края на срещата един от основните въпроси ще бъде кой разполага с повече въздух, кой е по-добре подготвен, чия кондиция е по-безупречна. Имахме удоволствието да проследим част от подготовката на Йосиф Панов и ви уверявам, че този човек е истинска машина. Дясно коше в главата на Йосиф Панов. Кръвта тръгва отново от носът му. Хитрува тук Санди Месаут, наведе се надолу, за да не може да бъде атакуван. Точно в момент, в който Йосиф Панов имаше перфектната дистанция за атака. Пак това бъркане с дясната ръка на Санди Месаут. Еми ще започне да го натиска надолу Йосиф Панов. В крайна сметка, каквото повикало, такова се обадило. Изключително нечиста играта на Санди Месаут. Усеща той, че изостава. И един от приемите, един от начините е да играе нечисто. Следи внимателно Йосиф Панов, сега погледна къде точно, как точно стъпва съперникът му.
го издебна в точен момент за пасирането на какво попадение в тялото за Йосиф Панов. Ляво коше в главата на Сантиме Саут. Тесен прав за Месаут, по-скоро маркиращ, отколкото да имаше кой знае каква стата за Йосиф Панов. Ляво коше в главата на Месаут. Нова акция на Йосиф Панов, навременен ескиваш, в който към него летеше дясна коше. Пита се да си освободи поле за действие Санди Месаут. Факта, че се състезава в обратен гард, не мисля, че затруднява кой знае колко Йосиф Панов. Добър ескиваш за всеки един от двамата в конкретната ситуация. Хвана ритъма на съперника си Йосиф Панов. Надмощния на Йосиф Панов в този 8-ми рунд. Опит за първа по-съществена атака на Санди Месаут. Отвръща Йосиф Панов. Добър скиваш, два удара в тялото. Броени секунди до края на 8-я рунд. 10 точно. Комбинация от Йосиф Панов. Дясно куше, ляво куше, дясно куше. Продължава с ударите след гонга Санди Месаут. За трети пореден рунд прави това. Иначе е интересен прием също от Санди Месаут да продължи кървенето от носа на Йосиф Панов. Провачва ръкавицата по носа на Панов. Още едно нечисто действие на представителя на Франция. По-навременни попадения и за избягване на удари в носа призова треньора на Йосиф Панов сега. Ще спрели кървенето. Начало на 9-ти рунд. Навлизаме в най-трудната част от срещата, където вече всяка грешка може да бъде жестоко наказана и да сложи край на сблъсъка. Попадение в тила на Йосиф Панов. Добър скиваш на Панов, дясно куше след това. Опитва се да го затвори. Санди Месаут работи в тялото. Контратакува Йосиф Панов, но може би трябва да излезе вече от ъгъла, тъй като остана прекалено дълго там. Отвръща с 4 попадения в главата на съперника си Йосиф Панов. Така и не успял да се измъкне, обаче използва дългите си крайници Санди Месаут по много умел начин. Де се прав ляво куше от Йосиф Панов. Комбинация от Панов с две кошета в тялото след това и десен апъркът. Размина се лявото коше. Работи през гарда Санди Месаут. Едва ли по този начин може да се надява на нещо, кой знае колко съществено. Те се правят главата на Месаут. Три пъти сигнал стоп и Санди Месаут няма стоп, няма спирка. Лява коше точно в челюстта на Санди Месаут. Ето това са два апъркъта в главата на Санди Месаут, последвани от лява коше. Тясна коше в главата на Йосиф Панов. Лява коше обаче връща той в тази на Санди Месаут. По-малко от минута до края на 9-я рунд. Бокс!
изключително крив съперник се оказа Санди Масаут. Те съм прав за Йосиф Панов. Размина се и тук има си атака от към гърба. Пак закъснява с намесата си на рефера. Сега ще предупреди и Санди Масаут. Но виждам, че се отвори аркада, може би, над лявата везда на Санди Масаут. Ключов момент в сблъсъка може да се окаже това, но треса се тук на левия лакът на съперника си Санди Масаут, а след това беше посреснат и от десен прав. Блъска с тяло Санди Масаут съперника. Вместо обаче щетата да е за Йоси, беше изцяло за Масаут. Има ли аркада около лявата везда на Санди Масаут? Има кървене. Да, точно там сега в момента се опитват да работят от неговия щаб и да спрат кървенето. Там обаче не разполагат с такъв катмен, какъвто е Евгений Василев в нашия ъгъл, в български ъгъл. Ще успее ли бързо да спре кървенето от носа на Йосиф Панов? Една от комбинациите на Санди Масаут, която се оказа крайно неуспешна, тъй като на финала беше посрещнат от крушето на Йосиф Панов. Искам да се раздадеш, момченце, това казва треньора на Йосиф Панов. Начало на 10-ти рунд. Отново повтаряме, става въпрос за шампионска битка, за световна титла, така че рундовете са потенциално 12. Дали ще стигнем до края им? Или преди това Йосиф Панов ще успее да вземе своето от срещата. Не толкова корав, колкото изключително крив и неудобен съперник се оказва Санди Масаут. Веднага е готов. Виждате работата с краката на Йосиф Панов. Веднага е готов за реакция. Поставя левия крак напред и се завърта. Търси всевъзможни ъгли. Йосиф Панов търси разнообразна игра. Търси различните атаки, по-висока ефективност. Единственото, което прави Санди Масаут, е да руши играта на Йосиф Панов. С това непрекъснато бъркане с дясната ръка. Попадение с дясната ръка за Йосиф Панов. Тръгва напред Санди Масаут. Разминава се с втория прокът, след това и с левия прав. Далеч беше от истината, вместо това комбинация от Йосиф Панов. Феновете започнаха да подскачат вече от вълнение тук. Разпилени атаки на Санди Масаут, контакт предимно с лактите на Йосиф Панов. По-малко от минута до края на 10-тия рунд. Кръв около двете нозри на Йосиф Панов. Спря сякаш кървенето от аркадата на лявата везда на Санди Масаут. Муркане на Санди Масаут. Трябва да вдигне главата си. Точно това сега показва и арбитъра. Айде, Йосиф Канти, Сарена София, подкрепа на Йосиф Панов. Тази изключително важна среща за него. Най-важната в професионалния му път до момента. Последна атака на Санди Масаут. Тесен прав в лицето на Йосиф Панов. И тук не е по-нещо времето. Дали пък Санди Масаут не забрави, че става въпрос за 12 рундова битка. Вдига победоносно ръце.
изделията от метални конструкции. Монтакс – сканирана проверка на заварки и изглобки. Монтакс – изработка на офис жилищни контейнери. Монтакс БГ – строим добре. Шест минути остават до финала за титлата. Ти продължаваш да играеш с ръка. Искам да работиш повече с ръцете. Това казва треньора на Йосиф Панов. Шест минути до титлата. Излизай и го започвай. Опитва се специалиста всячески да надъха Йосиф Панов за успех. Да му каже, да му вмени, че това е неговия момент. Начало на 11-ти рунд. Изведнъж промени стратегията Санди Месаут. Вече преминава в дефанзивна позиция. И ще разчита на контратака, поне това чете му действията му. Сега надпревара, че прав е по-силен. Ляв коше в главата на Йосиф Панов, десен прав след това. Ляв прав, тясно коше, комбинация от Санди Месаут, който реши явно, че това е неговия момент. Ляв прав директно в главата на Йосиф Панов. Атаките вече през гарда са малко по-убедителни за Санди Месаут. Все по-често го стига до лицето на Йосиф Панов. Захваща главата на съперника си Йосиф Панов. Ляфа пъркът опита сега Панов. Свали ръцете Йосиф Панов. Дали пък тук вече не може да говорим и за фактора умора. Ляв прав в лицето на Йосиф Панов в момента, в който стъпваше напред. Неприятно попадение. Сблъскаха главите си и двамата. След това продължава да натиска опонента и Санди Месаут. След това отвърна се същото и Йосиф Панов. Плъска главата си Санди Месаут директно в носа на Йосиф Панов. Десен прав от Йосиф Панов. Ляв прав за Санди Месаут. Отвръща се две крушета Йосиф Панов. Притиснат към въжетата обаче. Дясно круше, чисто попадение, 100% удар на Йосиф Панов. Опитва се да се измъкне всячески от клестите на съперника Йосиф Панов. Не спира да го върхлита Санди Месаут. Тесен в тялото и ляв високо горе към главата от Йосиф Панов. Да се чуди човек как му е останала такава сила за удари с подобна амплитуда и то от такава дистанция. Ляв апъркът тук вече някъде и нервите взимат превес. Поклон от Санди Месаут, който е твърдо уверен, убеден, че е взел и този рунд. Искам да играеш. Това е твой момент. Това е последният ти рунд. Искам да играеш, искам да се раздадеш. Не се завирай в него. Трябва да вървиш до такава степен напред, докъдето стигат ударите. Нямаш смисъл от повече приближаване към него. Това каза треньора на Йосиф Панов. Последен 12-ти шампионски рунд на сблъсъка за световната титла в полусредна категория на
универсалната боксова организация обида някаква използва, аз съм ги мислил, опитах се да чуя какво точно каза на Йосиф Панов. Последен 12-ти рунд. Това е момента, в който истинското майсторство вече трябва да проличи. Това е момента, в който се вижда и разликата в подготовката. Всичко излиза наяве. Те са прав, ляво кръше, след това от Йосиф Панов. Уен Олдър връща 2. Тактиката на Йосиф Панов продължава. Все по същия начин имаш удар под пояса. Трябва да бъде внимателен Панов. Това се случи, защото Сандима Сулци беше навел. Изцяло вече надолу. Нямаше достатъчно поле за атака Йосиф Панов. Ляво куче в главата на Сандима Саут. Ляв прав за Масаут. Отвръща с комбинация Йосиф Панов. Десен прав в главата на Сандима Саут, който се захваща за Йосиф Панов. Тясно куше опитва да работи в тялото Сандима Саут. От тези акции на Сандима Саут потърпевшия всъщност е той, защото всеки път, когато Йосиф отвори защитите си, следва успешна атака, успешно попадение. Тясно прав. Тясно куше в главата на Сандима Саут. По-малко от минута, последни секунди. Световната титла се решава сега. Кой ще спечели? Всички в залата са твърдо решени да подкрепят Йосиф Панов до последните възможни секунди. До предела на силите му раздаде се през цялото време Йосиф Панов. Даде максимум от своите възможности, не си остави и миг почивка на ринга. В бясно темпо препускаше през всичките тези 12 рунда, за което заслужава само единствено уважение. Последни мигове от срещата. Атака на Сандима Саут. Падна гумата от устата на Сандима Саут. Край на срещата. Съдиите ще преценят кой ще е крайният победител. Приятелска прегръдка между двамата. След всички начисти действия, които направи в сблъсъка Сандима Саут. Това беше първата му проява на спортсменство. Далеч съм от мисълта, че мога да давам крайни оценки за това кой е победителя, кой какво е направил, как го е постигнал. Началото на срещата със сигурност беше за Йосиф. Той се опита да установи превес на съперника си. Може би, ако приемем, че последните два рунда са били в полза на Сандима Саут, то средната част от развитието на двубоя ще предопределят световния шампион на универсалната боксова организация. Кой е шампионът, кой триумфира пред погледа на Конър Макгрегор? 56-то издание на Max Fight. Арена София, Любен Джубрилов и Конър Макгрегор един до друг очакват. Крайният победител в момента. Първо Конър Макгрегор ще научи кой е победителя. Той вече го знае.
решението официално сега. Кой е новият световен шампион на универсалната боксова организация? Колко изтощени са само и двамата. Ясно препускане през всички тези 12 рунда темпо, на което могат да завидят и голяма част от световните звезди в тази тегова дивизия. Страхотен Йосиф Панов, каквото и да е крайното решение, той се раздаде на максимум, направи и невъзможното. И сега очаква присъдата на арбитрите. Дами и господа, това беше последната битка от тази гала. Дами и господа, на ринга излиза супервайзърът на битката от българската професионална боксова, българският професионален боксов съюз Евгения Петрова, която държи заветният колан. И така, съдия номер едно, 116 на 114, Йосиф Панов. Съдия номер 2, 117 на 114, Йосиф Панов. Съдия номер 3, 115-113, Йосиф Панов. Световната титла остава в България. Аплодисменти за Йосиф Панов! Йосиф Панов е световен шампион на универсалната боксова организация. Поясът му бе се сложен на кръста лично от президента на Макс Файт, Любен Джубрил. Беше се господин Красивински, президент на Федерацията по бокс, господин Любен Джубрилов, Макс Файт, господин Васко Алексиев, боксов менеджер и, разбира се, Конър Макгрегор. Congratulations, Panov. Great fight, very close. It could have went either way. So, on behalf of Proper Number 12 with Max Fight Championships, a proper night with Conor McGregor, the Proper 12 bonuses, the submission of the night goes to Tudor Kostinuc, the knockout of the night goes to Bobby Velev. And the fight of the night, the main event, what an event, what a fight. It could have went either way between Panov and Messel. The bonuses are yours. Congratulations, Sofia, Bulgaria. What a great night. God bless. God bless you. Congratulations. Sofia, Bulgaria. Thank you. Bonuses за двобойна вечерта е за мейн ивента. Здравейте на всички българи! Първо искам да благодаря на Бог, защото е велик. Много труден съперник, респект, уважение към този титулен боец, показва голяма класа. Но ударите в ръкавиците не са точно точкуваната професионалния бокс. Чист сил удар печели. Благодаря на всички. Първо искам да благодаря на моя треньор, той е велик треньор, най-големия Александър Владимиров от Плевен. Също искам да благодаря на моят менеджер Васко Алексеев, който ме извади за този голям матч. Трудеше се много повече екипът ни, който сформирахме
заедно с господин Любен Джубрилов. Макс Файт е най-голямата бойна верига в България. Както виждате, имаме величие. Така искам да благодаря също на всичките си спонсори. Това са Идавет, Делта Гард, Атила Сот, Магнезия, Чоко и Боко и още някои, които не сещам сега. Също така за Сасо. За Пламен, за Слайбет специално. Не искам да ги отнема повече от време. Най-великите тази вечер е публиката. Благодаря на цяла България, на Плевен и на Буковак. България има световен шампион по бокс и той е от Плевен и Буковак. Искам да чуя. Българи, юнаци! Thank you.